Здравейте, заповядайте. Това е кабинет Happy Spine. Това е Мариана Михайлова, нашия офис менеджер, който организира всичко. Това е кабинета. Заповядайте. Това е нашия екип от лекари. Всички са невролози, всички имат допълнителна квалификация по мануална медицина, всички имат допълнителна квалификация по пасторология. Това е доктор Диляна Добрева. Здравейте. Доктор Моника Бошкова. Здравейте. Доктор Тодор Кунчев, който е доктор по медицина, и доктор Силвия Начева, също е доктор по медицина. Здравейте. Това са невролози, които имат опит както в неврологията, така в лечението на болката с гръбначен произход, така могат да намерят откъде в момента произхожда болката, могат и да намерят откъде е тръгнала, защото владеят пасторологията. А за пасторологията ще научите в друго клипче. Заповядайте, ще намерите нестандартен подход, но от вас се иска активно участие, ако искате да сте добре.